българско. И сега, празничната нощ, ще ни запее Славчо Маринов, ни повежда на Еленино. Какво ли ще ни запее Славчо? Нещо празнично ще да е. Една песен за любовта, ракията и още нещо. Да, нещо като домашното насилие. Кога пия варела ракия, кога пия варела ракия, жената си ще пребия, жената си ще пребия. А след като пребием жената, някакви други желания имате ли? Или да лягаме? Заровете ме в мазата с славата. Ето това е красотата на народното творчество. Черпи с пълни шепи от живота. Само жената да не е като...